Подходяща порода овце за производство на евтино месо при интензивни условия е Île-de-France. Икономически изгодна в млекодайното производство е синтетичната българска млечна. Île-de-France се свързва най-вече с високия интензитет на растежа. Женските животни в зряла възраст достигат тегло 70-75 кг и 120-130 кг при кочовете. При живо тегло 30 кг кланичният рандеман е 51-53%. Общо месото е над 70%. Месото е сочно и крехко с отлични вкусови качества. По системата Europe то заема най-високо място в класацията. Това е една порода, която изключително добре се адаптира при нашите условия. Плодовитостта ѝ е 160-180%. Агнетата се отличават с изключително добри растежни качества. На 30-дневна възраст теглото им е около 25 кг. На 70 дни стига 40. Разказа професор Емилия Райчева от Института по животновъдни науки към Селскостопанска академия. Тя уточни, че Île-de-France е незаменима за промишлено кръстосване с породи от други продуктивни направления. Стопаните използват кочове за кръстосване за получаване на F1 поколение с добри месодайни качества. Овцете Île-de-France се заплождат без хормонални препарати. Още в първото поколение хетерозисния ефект повишава продуктивните показатели с 20-25%. Синтетична българска млечна е специализирана порода. Женските овце достигат тегло 65-68 кг, а кочовете 90-95 кг. Средният настрик на вълна е 3-4 кг. Млечността за 120-дневен период е 130 литра. Плодовитостта е 140-160%. Животните от тази порода са изключително търсени от фермерите, защото лесно се отглеждат и не са капризни към климатичните условия и надморската височина.